Здравейте, хора! Аз се казвам Петър Стамов и съм на 10 години. Роден съм в град Бургас на 1 август 2013 година. Уча в основно училище Свети Климент Охридски. Любимите ми предмети основно са английски, български, математика и човек и общество. В тези видеа, това ми е първото видео за новия ми канал, така че поставете лайк след видеото и се абонирайте сега. Ще ви запозная с моята приятелка съученичка. Те са 34 май, обаче само сега с едната ще ви запозная. Тя се казва Стефи. Две са ученички, едната е Люлюто, другата Патка и аз съм Кокошката. Да знаете, аз съм Стефани Русева. Как две патки, нали? Мирчето и Слънчето? Не бе, чакай, сега не мари козата. Аз съм Кокошката. Така, сега... Соня е козела и Мира е Патока. Така, това видео свършва. Сега след кратък монтаж ще го качим в YouTube. И се абонирайте, поставете лайк. Чу!